Хайде да направим какао за сутрешно ободрение. Разбира се, по рецепта на мама. Слагаме 350 мл вода на котлона, 25-30 грама масло, 2 супени лъжици сурово какао на прах, малко джинджифил, малко цейлонска канела и бурбонска ванилия, една шепа на киснато кашу, 15-20 форми, на които сме махнали костилката, 350 мл студена вода. Изсипваме всичко в блендера и добавяме топлата вода, която се загрява до 60-70 градуса. И блендираме. Вкусно ли готви кака? Да. О, душица. Уникално! Една много вкусна събуждаща бомба. Уникално!